Здравейте, приятели! Преди време Бог постави едно послание в сърцето ми, за което усещам, че дошло времето да споделя с вас. Всъщност това е серия от послания по темата идолопоклонничество. И това първо послание от серията съм нарекла "Първа стъпка към свободата от идолопоклонничество". Преди да започнем, искам да се помоля. Татко Небесен, аз сега те моля в името на Исус, Твоето Слово да излезе, Господи. Нека Твоето Слово, което е истина, да разчупи всяка една лъжа, всяка една заблуда в сърцата на моите брати и сестри. Нека Твоето Слово намери добра почва в техните сърца, Господи. Нека да даде своя плод, Господи, в живота им. В името на Исус те моля. Амин. Стиха, с който искам да започнем, се намира в 1 Йоаново 5 глава, 21 стих, който гласи така: "Дечица, пазете себе си от идоли." Този стих винаги ме удивявал, някакси ми е стоял извън контекст на посланието на Първо Йоаново, защото в самото послание не виждам апостол Йоан да говори нищо за кланяне пред фигурки, пред икони, пред образи. И някакси ми стоеше извън контекст така да завърши апостол Йоан своето послание. Също така ми е стоял извън контекст на живота на новородения християнин. Как може един новороден християнин да има идоли? Но този стих ни показва, че всъщност може, защото апостол Йоан казва: "Дечица, пазете себе си от идоли." Той тук говори към Божите деца, той говори към хора, които са новородени. Цялото послание е към новородени християни. Така че през годините Бог започна да разбива моята представа за това, що е то идолопоклонничество, и започна да ми показва, че идолопоклонничеството, за което се говори тук, не става дума за фигурки, за икони, а всъщност и типът идолопоклонничество, за който се говори, можем да намерим в контекста на този стих, който е в 1 Йоаново 5 глава 20 стих. "Знаем също, че Божият Син е дошъл и ни е дал разум да познаем истинния Бог. И ние сме в истинния, в Неговия Син Исус Христос. Този е истинският Бог и вечен живот." Виждаме, че идолопоклонничеството, за което апостол Йоан говори тук, не е кланяне пред фигури, а е всъщност кланяне пред неистинен Бог. И така, мнозини могат да кажат: как може един новороден християнин да се кланя пред неистинен Бог? Всеки новороден християнин знае, че Исус е Бог и казва, че Исус е Бог, и се моли на Исус, и пее песни на Исус, и се покланя на Исус. Но истината, брати и сестри, е, че това, че знаем името на Бог, не означава, че се кланяме пред истинския Исус, пред истинския Бог. Първо, виждаме, че в писанията виждаме, че в Изход 32 глава, когато израелтяните правят своя златен телец, те го наричат с името на истинския Бог, те го наричат Яхве, те го наричат Йехова. Така че знанието за името на Бог не гарантира, че ние се покланяме пред истинския Бог. Словото ни предупреждава, че ще дойдат много лъжехристи и много антихристи. Лъжехрист какво означава? Някой, който се представя за Христос. От антихрист има приставката анти в антихрист, в гръцкия, е приставка, която означава вместо, а не против, както е в българския. Антихрист е някой, който заема мястото на Христос. Духът на антихрист е дух, който се представя за Святия Дух, и антихристът ще е някой, който ще се представя за истинския Христос. Така че ние сме предупредени, че ще има такива, които ще се представят за Исус. И ние не можем да се довериме на това, че знаем името на Исус. Единственото, на което може да се доверим, е Божието Слово. Какво то казва за поклонението пред истинския Бог. Други могат да кажат: добре, аз се чувствам разтоварен, чувствам се спокоен, чувствам се свободен след поклонение, значи съм се кланял на истинския Бог. Но всъщност след поклонение, както един футболен запалянко, след като се е кланял на своя любим отбор 90 минути, след като е скандирал и подкрепил своя любим футболен отбор, как се чувства той след футболния матч? Той се чувства спокоен, освободен, свободен от напрежението. Защо? Защото той е задоволил своя естествена нужда. Всъщност поклонението е естествена нужда. Това е нещо, с което ние всички сме създадени, независимо дали сме християни или не. Така че това, че се чувстваме разтоварени след хваление и поклонение, не гарантира,
за нас, че сме се покланили на истинския Бог. Ние не можем да разчитаме на нашите чувства, брати и сестри, а можем да разчитаме само единствено на Божието Слово относно това дали ходим в истината. И какво казва Божието Слово за идолопоклонничеството? Първото предупреждение, което виждаме относно идолопоклонничеството, се намира в Изход 20 глава, 2 до 3 стих, който казва така: Аз съм Йехова твоят Бог, който те изведох от египетската земя, от дома на робството, да нямаш други богове, освен мене. Това е първата Божия заповед, знаем добре. И сега, как се идентифицира Бог? Как се идентифицира Бог пред своя народ? В тези стихове. Аз съм Йехова твоят Бог, който те изведох от египетската земя, от дома на робството. Той се идентифицира пред народа си. Първият начин, по който той се идентифицира и казва аз съм истинският Бог, е чрез първото си дело в техния живот. Кое е първото дело? Той ги извежда от дома на робството, той ги извежда от египетската земя. И ние знаем, че и извеждането на израелтяните от египетската земя, от дома на робството, е преобраз на нашето извеждане от робството на греха и на смъртта. Знаем, че това е преобраз за нас, както ние сме робували на греха и на смъртта, така израелтяните в физическото са робували на египтяните, а ние сме робували в духовното на греха и на смъртта. Виждаме паралелна идея в 1 Йоаново 2 глава 24 стих, който казва така: А колкото за вас, онова, което сте чули от начало, нека остане у вас. Ако остане у вас това, което сте чули от начало, той вие ще пребъдете в Сина и в Отца. И сега, по същия начин ние виждаме, че както Бог в Стария Завет идентифицира себе си с първото дело в живота на израелтяните. Кои са първите думи, които той им говори? Първите думи са: Аз съм Йехова, твоят Бог, който те изведе от дома на робството, от египетската земя. По същия начин, кои са първите думи? Кое е първото нещо, което ние сме чули от начало, според 1 Йоаново 2 глава 24 стих? Кои са първите думи? Кое е нещото, което ни е свързало с Бог? Това е нещото наречено благовестие, добрата новина за нашето спасение. Това е нещото, което ни е свързало и което е започнало нашата връзка с Бог, както извеждането на израелтяните започва тяхното взаимоотношение с Бог. И сега, какво е благовестието? Намираме благовестието в 1 Коринтияни 15 глава 1 до 4 стих. Още, братя, напомням ви благовестието, което ви проповядвах, което и приехте, в което и стоите, чрез което се изпасявате, ако го държите, според както съм ви го благовестил, освен ако напразно сте повярвали. Защото първо ви предадох онова, което и приех, че Христос умря за греховете ни според Писанията, че беше покребан, че беше възкресен на третия ден според Писанията. И в този пасаж отново виждаме тази идея на държене на благовестието. Ако го държите, според както съм ви го благовестил, в което и стоите. Така, кое е благовестието, което тук апостол Павел ни казва? Благовестието е, че Христос е умрял за греховете ни според Писанията, че е бил погребан и е бил възкресен на третия ден. Какво означава благовестието да остане в нас? Първо, ние трябва да сме имали период в живота ни, който да наречем преди Христа. Периодът от нашия живот, в който ние сме били в тъмнина, в който ние сме ходили в грехове, в който ние сме робували на дявола, в който ние сме вървяли в тоталната тъмнина и в който, ако ние сме били умряли тогава, ние сме щяли да отидем в ада. Ние трябва да имаме съзнание за времето преди да познаеме Бог, време на погибел. И ние трябва да имаме съзнание за момент, в който, или период, в който Бог ни е извел от тази тъмнина и ни е въвел в своята светлина. Моментът, в който ние сме осъзнали своята нужда от Спасител. Ние сме осъзнали своята греховност и своята нужда от Спасител. И ако ние имаме такъв момент, в който ние сме приели истината, значи преди този момент ние сме били в тъмнина, ние сме били под Божието проклятие и тотално отделени от Божията благодат и от Божието присъствие. И ако ние имаме това съзнание за Бог, ако ние имаме съзнанието за Бог, който не ни е дължал нищо, но поради своята любов, поради своята милост, поради своята доброта към нас, Той изпраща Сина си, който поема греховете ни на кръста, тогава ние ще пребъдваме в Бога, както ни обещава апостол Йоан.
И сега, мнозина от нас, когато говорим на наши приятели за Бог, ние понякога пропускаме благовестието. Ние казваме, че Исус ще дойде и ще промени житейския, ще промени живота им, ще промени бита им, ще им даде надежда за семейството им, за финансите им, ще ги изцели. И това са все хубави неща, брати и сестри. Но това не е началото и това не е основата на нашата връзка с Бог първо, и това не е основа, на която някой може да гради връзка. Единствената основа, на която някой може да гради връзка с Бог, е благовестието, че той е грешен, че той заслужава ад, но че няма нужда да ходи в ада. И ако човек има съзнание за своята греховност, той може да се обърне към Бог и да приеме неговия дар на вечен живот и да започне да гради взаимоотношения с Бог. Но благовестието е основата. Забележете, че в Изход 32 глава, след като израелтяните започват да се кланят на телецът, те го наричат, те казват така, в 4 стих. Това е втората част на 4 стих. Това е Богът ти, о Израилю, който ти изведе от египетската земя. Забележете какво липсва тук. Фразата от дома на робството. И така мнозина от нас могат да се кланят на Исус, който ни е извел от някъде, който ни води и на някъде, но забравяме, че това някъде, от което ни е извел египетската земя, е дома на робството. Това е време, в което ние сме робували на греха и на смъртта. Така че нека да не бъдем като израелтяните, които забравят, че в египетската земя те са били роби на греха. Нека не забравяме и ние, брати и сестри, че ние сме били роби на греха, че ние сме заслужавали ад. Но Бог, поради своята милост, изпрати своя син, за да не погине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот. И когато ние имаме това отношение и това съзнание за Бог, като първа и основна стъпка в нашето поклонение, това ще е първата стъпка за нас към сигурност от идолопоклонничество, към сигурност към поклонението към истинския Исус. Този, който ни е извел от робството на греха и на смъртта и който ни е въвел в взаимоотношения с Него. Надявам се това слово да ви е насречило, брати и сестри. Нека Бог да бъде с вас и да ви дава сили. Амин.